сигурност. Не искаме да отидем само до църквата. Ала, и църквата е с нас! Има много. Ето лична карта ще ви дам. Аргументи си ми валите. Лична карта. Аз съм ти искам да лишите. Ама аз искам да мина. Защо? Ама... Долги оттам не можеш. Аз... Ето искам до църквата. И те не са виновни, ама. Еми... Вие сте готини момчета, заслужавате отпуск, вземете си така една-две седмици само. И ще ви дигнат заплати със следващото правителство. И след това ще ви дигнат заплати. Ще кажеш, че фана маслински грип. Ой, по-болнични. Господа полицаи, в Египет армията спаси народа си от тяхното лошо управление. Тези хора станаха герои. Ние армия нямаме, ама имаме много от вас. И вие уж трябва да ни защитавате. Все още не е късно да изберете страна, правилната страна на хората и да станете герой. Униформата не легитимира никого като полицейски служител. 675-ти алинея първа. Закона за МВР. Я пак им купил. Точка 4. Когато полицейски служител ви спре и поиска документи за установяване на ваша самоличност, той е длъжен. Преди всичко да се легитимира. Единствено полицейски служител има право да ви иска документи достъп до личните данни, спирайки ви на личната. Член 6 от закона за личните данни. А единственият начин...